дръвце, право дръвце, народна песен от Ботевград. Ой те дръвце, право дръвце, де се расло толкова тънко, толкова тънко, та високо, отговаря тънко дръвце, ой те тебе, малка моми. Малка моме, кривоперке, я съм раслума там горе, там горе на планина, на планина на родина, край езеро Самовилско. Отсече ме въкъл, овчар донесе ме да ме съди, край огнище, край трапези. Я съм моме, златно дръвце плодовито, ще порасна дор до небо, кон ще пусна дор до земя, лище ли с надребен бисер, цят ще цъфна чисто сребро, род ще родя сухо злато, слеще по мен млада бога, ще дарува добра дърба на момата, дребен бисер, на майката чисто сребро, на бащата сухо злато, пълна къща с дечица, с ягненца, с теленца, с конченца, с яренца, с брасенца, с пчели, левогривки, живот, здраве, веселие. Гиляна, мома хубава. Българска народна песен. Какво се е хоро извил? Гиляно, мома хубава. Хубава мома, гиздава. Всичките моми там бяха. Гиляна мома не беше. Тя си работа имала. На овчарите сол бие. На козарите хляб меси. Месила и го метнала, метнала и го опекла. Тръгнала да го занесе. Ходила и се върнала. Намери китка ключове, отвори ракла писана и извади роба моминска, та се Диляна на гизди. Че влезе в малка градинка, на кърше клонче люляка. Та се хубаво на киче. Сред село хоро играе. Тръгна Диляна на хоро. Кога на хоро стигнала, на две се хоро раздели. Диляна да си погледа. Диляна, мома хубава. Хубава мома, гиздава. Слънце ми е на заодба. Народна песен. Текст. Слънце ми е на заодба, юнако душа на разделба. До глава му стара майка. Сълзи рони, горко плаче. Юнак майки жално сбори. Жално сбори, тъжно праша. Колко ке ме, майко, жалиш? Ке те жаля, а, мой синко, дурде главня лист да пуще. Да се стори орманище, да бравище, ливадище, да го сечат юнаците, да го косят бекярите. Да го берат невестите, ручек да носят девойките. Музиката.
изскочи юнакова майко. Българска народна песен. Текст. Я изскочи юнакова майко, да погледни доле преко поле, да се видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Сокол иде, яребица води. Гълъб иде, гълъбица води. Месец иде, а звезда я няма. А дека е звезда останала? Останала увърли ливади, да набере трева детелина, да изхрани кумовите коне. Крали Марко и Хала Троеглава. Българска народна песен. Шетум шета Марко Прилепчанин. Шетум шета през гора зелена. Три дни шета, вода не намери. Че си Марко за вода изгоря. А на Господ жалба дожаляла. Та изпрати два сиви ангела. Та слезнаха два сиви ангела, та слезнаха и на Марко казват. Я отиди на върха високи, дето има кале от камъни. У камъни до 12 чешми, а ги пази Хала Троеглава. Та не дава вода да се пие. Марко, качи коня Шаркулия, та отиде на върха високи. Нямало я Хала Троеглава, заключени железните порти. Марко дигна тая десна нога, та удари железните врати, та изхвърли врати низ по клепи, та се напи със студена вода и си тръгна Марко кралевики. Кога дойде Хала Троеглава и си видя порти потрушени, та си погна Марко кралевики. Достигна го у поле широко. Марко седна с дясна си ръка, та си хвана Хала за главата, па извади острата си сабя и погуби Хала Троеглава.